Ако бизнесът си затваря по 40% от всички сделки, дори когато продуктът е супер, оферта е готина и маркетинга се работи, то тогава проблема може би не е в продукта, а в екипа ти по продажба. Казвам се Даниел Гелов, съсобственик на Ревстени консорциум и ние помагаме съответно на бизнеси, като изграждаме инфраструктура за техният екип по продажби или като цял екип по продажби, за да могат те съответно да затварят повече сделки и фирмата да прави повече пари и по-голям оборот от това нещо. И вече сме го правили с немалко фирми, като си има на предвид сделки на хора, които вече са правили по 1 до 2 сделки на месец, 20% close rate, до повишение към 51%. И още една фирма, с която още в първата седмица достигнахме 85% close rate. Съответно днес на теб точно ще покажа реалната причина, защо повечето компании губят пари точно в продажбите, без дори да разбират. Повечето търговци работят с стари техники от 2005-та, copy-paste фрази, като имаш ли интерес или нещо подобно и като цяло никаква адаптация към модерната психология на взимане на решения. Нали, те продажбите не са с изключен учебник, не са суха материя и не са просто книги от 58 година. Те са жива система, която постоянно се адаптира. И бизнесът, който адаптира селс процеса си към, да кажем, днешния клиент, офертата, различните комуникационни канали, примерно социални мрежи, Viber, телефон и така нататък. И най-вече стила, не просто да гониш продажбата, да решиш проблема на човека, това е бизнес, който печели повече. И истината е, че повечето компании имат реалистично селс екип, обаче без структура. В смисъл, да кажем, спестяват пари от тук и от там, имат двама човека екип или един човек, който прави абсолютно всичко едновременно. В смисъл, търси лидове, звъни на студени хора, квалифицира ги, прави презентации, преследва ги, гони ги напред-назад, пише репорти, административни задачи прави, трябва да ги пише и също и в системите, които фирмата съответно има. И това до какво води? Води до хаотичен процес, до стрес, до ниска мотивация, лошо заплащане, нисък close rate като цяло, процент на затворени сделки на фирмата и после защо в края на деня търговците са най-голямата въпросителна, която се сменя през 3 седмици. Нали, проблемът не е в екипът, а в липсата на система. И точно заради това създаваме инфраструктура за продажби, която да работи вместо теб. Като това какво включва? Роля по роля. Няма един човек да прави абсолютно всичко, да бъде общак. Има си appointment сетъри, хора, които прозвъняват хората, потенциалните клиенти, квалифицират ги и запазват срещите за, както ние викаме, снайперистите. Демек, реалните търговци, реалните клоузъри. Те вече отиват и реалистично решават проблема на човека и затварят сделката, ако е възможно. Те също и двете роли на хора, appointment сетъри и клоузъри, се проследяват, има се отчетност, единствено защото интегрираме CRM системи, които да може от началото, първото здравей до затваряне на сделката, да се знае всеки един потенциален клиент къде се намира. И това също се следи с ясно дефинирани Key Performance индикатори, или с други думи, колко човека трябва да прозвъни човека, нали, да кажем сетъра, какъв процент затворени сделки се стремим за този месец. И това всичкото, като се самарайзне, опира също и до скриптовете, които те ползват. И затова изграждаме и plug and play скриптове, които всеки един човек, дали ще бъде собственик, дали ще бъде менеджер, знае какво са говорили хората, които го представляват пред неговите клиенти. И оттам нататък вече опира чисто и просто до анализ на данни, което се извършва чрез записи на всеки един разговор, което дава съответно на менеджерите или на вас като собственици или на нас като трета фирма да прави срещи почти всеки ден или през ден, всяка една седмица, за да може да се даде конструктивна обратна връзка на дадения търговец и да играе роля за ролеви игри, примерно, за повишаване на качеството и на процента затворени сделки. Тоест, с по-лесни думи. В смисъл, превръщаме ви хаоса в машина, която да може да дига close rate над 50% и да не кара всеки един търговец да напуска след 3 седмици. Да, обаче това е доста по-различно от това
което се е случило и как са продавали примерно хората преди 10, 20, 30 години или от филмите, които сте гледали в, да кажем, Вълка от Уолл Стрит. Реално всичките роботски скриптове, които сте чували, почти никаква персонализация, никаква гъвкавост, само логика и най-лошото, което е различната психология и нейното неразбиране в момента, тия работи вече не работят. И не работят както преди са работили. И на какво се дължи това? Доверието на хората преди 30-40 години е било тук, докато доверието на хората в момента, деца вика, всеки има интернет, всеки има телефон, то е под масата. Хората са много по-информирани спрямо преди. Съответно, ако вие използвате същите процеси, същите тактики и всякакви такива фрази на продаване, те вече не работят. Клиентите вече са силни. Нивото на доверие е под масата, както споменахме. Те, дори и вие също, като собственици, усещате търговец или да кажем някакъв брокер, още от 1 километър. И никой не иска да звучи като Вълка от Уолл Стрит или някой от неговите търговци преди 30 години или 40 години. Съответно, адаптацията в момента е новото конкурентно предимство. И затова ние имаме студенти, партньори и като цяло фирми и бизнеси, с които работим, които директно покачиха затварянето си от 28% до 51%. Както показахме по-рано ето тук. И оттам нататък връщаме старите екипи към живот чрез чисто и просто ролева структура. И за това се покачи този процент почти двойно. И там те започнаха да затварят сделки, започващи от $50,000 до колкото душа сака. И точно така те удвоиха приходите си само чрез фиксирани ролеви игри и follow-up системи, които как се измерват? Чрез точно интегрираните системи CRM, които вкарваме в инфраструктурата на целият sales екип. И по този начин също може да видите как някои от нашите хора, момчета, които обучаваме и момичета, успяха да позволят и мечтаните коли. Чисто и просто чрез правилна инфраструктура и комисионните, които получават, вече то опира единствено до repetition на това, което вече е изградено. И затова хората, които излизат от нас, като цяло от RevStream, те са уверени, адаптивни и с резултати още от първите дни. Дори без никакъв опит. Например, Антонио, едно от първите момчета, без абсолютно никакъв опит преди 2 месеца, на оферта, която струва между 2000 и 11 000 лева, още на първия си разговор успя да затвори първата си сделка. Съответно, от тази гледна точка, реално погледнете, седни, изкарай статистики, Google Sheets, няма значение, и погледни бизнеса си и си отговори. Колко процента от лидовете, от потенциалните клиенти, просто отпадат без никаква причина? Продавачите ти знаят ли психологията на клиента и имат ли структура и отчетност? Съответно, можеш ли да ги следиш? И можеш ли, още по-важно, да предвидиш приходите си след 3 месеца? Понеже веднага интегрира ли се система, точно това е резултата, който всеки един клиент, с който работим и индивидуален търговец получава. И ако вече отговорите са неясни или са, да кажем, под 30 или 40%, не го гледай като проблем, понеже това не е проблем. Това е възможност за растеж. И точно за това създадах ограничени консултации с анализ, като в 60 минути ние с екипът ми ще разгледаме точно твоят селс процес в детайли, ще анализираме числата, кой каква роля има и комуникацията на всеки един клиент и ще ти покажа точно къде губиш приходи всеки един месец. Като ти точно за това нещо ще получиш и план за как твоята фирма и твоят екип да достигне над 50% close rate, затворени сделки. И ако вече има някакъв матч между нас като компания, можем да обучим и твоят екип или да ти създадем нов такъв. В смисъл, ние не обещаваме чудеса, не сме някакви магиосници от ОС и така нататък. Ние обещаваме възвръщаемост и решаване на проблеми. Ако бизнесът има потенциал, но продажите го спират, най-вероятно е време за адаптация. Линка е долу в описанието, кандидатствате за консултация и да видим като цяло дали могат да си бъдем полезни.